Какво е човекът? Човекът е трансформатор на енергии. В човекът живеят две същества, както и във всички останали форми на живот. Има две точки. Само Бог може да седи на една точка. Всички останали същества имат или живеят на две точки. Тези две точки, едната е животинска, другата е божествена. Божественото, когато е излязло от слънцето на любовта, минава през черното слънце. Там се слагат вериги. В тези вериги са закодирани цифрата, буквата и символа. След това човешкото същество слиза тук или влиза в вечното то, тук и сега. Когато сме в другия свят, мисълта се проявява на момента или всичко става на момента. Но когато се влезе в вечното то, тук и сега, времето, като се влезе във времето, времето забавя. След забавянето идва забравата. Ето заради това и не помним предишните си животи и така. Човешкото същество приема енергия от цялата Вселена. Самото същество избира какви енергии да използва според неговата любов или според канала, в който е влязло, или условията, в която е израснало съществото. Тези две същества, едното носи любовта и светлината. Той идва от Слънцето. Да, Слънцето е раят. Там има цяла цивилизация. Другото същество, животинското същество, живее от енергията на божественото същество. С две думи, негативната страна се храни от позитива. Това е закон. Когато човешкото естество се храни само с негативна енергия, се образува студеният фронт или студената енергия. Негативната енергия е студена енергия. Тази енергия, когато човек я ползва дълго време, той се свързва с теченията, с земните течения, с негативните. И свободната му воля отива буквално по дяволите. С две думи, дявола взима свободната му воля и започва да работи за него. Защо става така? Ами защото човек, като не ползва адекватно ума си, той започва да вреди както на себе си, така и на целия социум. Заради това и съществата,
които не ползват ума си, природата ги прибира и се грижи за тях.